Писна ли ви от досадното гладене с мисълта да не забравите ютията включена, а болките в гърба? Искате ли наполовина да намалите времето гладене, да премахнете миризмите от дрехите? Сега това е възможно с Rovos Garment, уред с иновационна технология за гладене с пара. Най-бързият, лесен и безопасен начин да изгладите всякакви материи. Вълна, коприн, памук. Може да гладите дори върху маниста, апликации, копчета. Напълнете контейнера с вода и може да гладите до 45 минути. Чудесно е, че с Rovos Garment мога да гладя всякакви материи. Синтетика, вълна, коприна. Парът освежава тъканите и те изглеждат като нови. За мен Rovos Garment е единственият начин да се справя с гладенето. Край на ютията. С парата е толкова лесно. Супер е. Сега дрехите могат да изглеждат като нови. Ризи, панталони, плисирани поли. С лекота гладите дори върху копчета и резултатът е перфектен. Само минавам с четката и дрехата е като нова. Спрете да съсипвате дрехите с риск да се нараните. Гладенето може да е удоволствие. С Rovos Garment не само гладите, но и премахвате натръпчивите миризми, заради които често прибягвате до химическо чистене. Спестете си усилия и пари. И още с парата на Rovos Garment може да дезинфекцирате тапицерите на мебелите, матраците, завивките, да предпазите семейството си от опасни енергии. С Rovos Garment не само гладим, но и освежаваме материите. Rovos Garment е удобен, компактен, лесен за съхранение. Възползвайте от нашата телевизионна оферта. Ако поръчате сега Rovos Garment, получавате подарък. Четка за почистване на конци и вна. С пета на Rovos Garment едновременно гладите и освежавате. Два пъти по-бързо, безопасно, без болки в гърба и излишни пари за химическо чистене. Обадете се веднага и поръчайте Rovos Garment. Иновационна технология за гладене с пара. Бързо, качествено, безопасно, здраво слово. Попитайте нашите консултанти за условията на разсрочено плащане и стойността на доставката. Има право да върнете продукта в срок от 7 работни дни. Rovos Garment – идеалното решение за идеалния ръб.